Така ли било? Ще се обиждаме ли? Ние няма да отидем в хола. Аз тръгвам на работа. Ти оставаш тук в двете стаи, не в хола. Защото не може. Да знам, че искаш. Айде отивам някъде да спинкаш, мам. Как не иска? Не може в хола. Другаде. Айде. Знам, че си ми обиден. Знам, мам. Мрънкаш, но това е по... Знам как се отваря вратата, не ми показва и просто няма да го направя. И аз те обичам, мам. Ти не ме обичаш. Добре. Айде. Чао!